Кой ще го спечели и какво ще ни предостави продукция на игрището? Отговор в следващите 90 минути. Приятно гледане! Особено успешен беше миналия сезон, когато ЦСКА играеше своите мачове с потенциални изпълнители за ЦСКА. Вион вдига ръка, с десен крак центрира. Удар с глава на Мосюга. Топката излиза от добро изпълнение на французина. Опасен удар изпрати той към вратата на Локомотив София в миналия кръг, но доста по-различна ситуация. Юрген Матай изглеждаше до голяма степен основната опасност за вратата напред. Все пак Туфекчич. Матай стреля с глава, много близо до дясната града на Иван Дилгеров, но още един път неточен удар, че ЦСКА се нуждае от Морено и Гарсес, за да затруднява Черно море след центрирания. Тук не говорим директно за подача. Клементе изключително бърз беше Медикета в ситуацията и шпагата на Матай беше важен. Има ли засада на Мазир Сола? Естествено, че играта сега ще бъде пусната. Куриор, шанс за Матиас Куриор, намеса от Густаво Босато. И сега вече засадата е вдигната. Колкото и да има освирквани от феновете на стадион Българска армия, такива са правилата и съдиите ги спазиха. Вероятно има засада, но такива са директивите към съдиите. Ситуацията трябва да бъде оставена. Ако тук Куриор вкара, ВАР ще начертае линиите, за да бъдем абсолютно сигурни дали това трябва да бъде гол или не. Вероятно има засада, но такива са директивите към съдиите. Ситуацията трябва да бъде оставена. Ако тук Куриор вкара, ВАР ще начертае линиите. За Петър Босанчич през това лято като трансфер. Изпълнението е с десен крак, шанс за удар с глава. Брадли Денойър стреля много високо. Без да говорим за рикошет футболист на Черно море. Дано всички коли на Цариградско шосе са здрави след този удар на Брадли Денойър. Начинавам на Мартиника, овладява Сола. Шпагат на Матай, удар на Панайотов. Неточно изпълнение на Васил Панайотов. Аут. Дял опция за подаване, въпреки това реши да стреля. Защо пък да има упреци към решението? Изпълнение от Тибо Вион с десния крак. Мосюга атакува топката, забива я в тревата. Греда, може би. Така или иначе, ново статично положение. Мосюга. Отново удара неточен. Аплодисментите от публиката са за Георги Йомов, защото той също ще влиза на терена. По-скоро нямаше греда, но удара на Юга беше достатъчно опасен. Йоан Балренски е първия, който излиза. Номер 3 от тъгов удар, не защото Йомов ще центрира. За Мосюга, за трети път Юга играе с топката при подобно центриране. Удар, който се превръща в попадение. 77 минута, феноменална смяна от Саша Илич. Феноменална смяна, феноменално попадение. ЦСКА води с 1-0. Първият гол в двубоя идва много късно в неговото развитие, но гола е на Асен Дончев. Човека, който спечели корнера, човека, който след него реализира един от най-красивите голове от началото на сезона в ФБ Лига. За първи път през сезона Черно море допуска гол. Вече няма тим в ФБ Лига, който да не е вадил топката от мрежата си. За първи път в ФБ Лига Асен Дончев се разписва. И топ какъв начин. Прекрасно. Асистенция от Юрген Матай. За момент изглеждаше странно как Юрген Матай се отдалечаваше от вратата на съперника, но този много плътен и съвършено прецизен удар се превърна в гол. Без